Аз мога да пътувам във времето. Добре, отиди през 1800. Къде подявалите бе? През 1800 година. Добре, отиди някъде 100 години напред. Ей, върнах се. О, не, трябва да бягам. Тая престрелка. Хей, хора, върнах се, но ръката ми бе отхапана от О, да, съм ахам. Добре, имам метална ръка. О, не, експлозия. Тая бягам. Значи съм изгубен, приятелите са мъртви. Чакай, какво правиш? Не бе! Аз ти знам, че ми изгубен за винаги.